Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Радостин Георгиев търси коментар за някои много интересни сблъсъци в историята на Формула 1, на техническите гении, Колин Чапман срещу Едриан Юи, Патрик Хет срещу Рос Браун. Наистина в историята на спорта имало винаги личности, които са променяли пътя на развитие на автомобилния спорт, на Формула 1 в частност. И сред тях са Колин Чапман и Едриан Юи, Патрик Хет, Рос Браун. Истината е, че в крайна сметка, може би, Колин Чапман е един от най-големите пионери по отношение на някои технически разработки във формулата през 60-те, през 70-те години. След това тази роля се поема от, примерно, хора като Едриан Юи в по-късен етап, но Джон Барнард, примерно, е един от хората, които в най-голяма степен могат да се смятат за наследници на Колин Чапман. Те обаче пряко не биха могли да бъдат сравнявани, защото реално техните коли не са се състезавали. Защото Колин Чапман почива 82-а година, реално първият голям продукт на Джон Барнард, Макларен, който става световно известен с карбоновия кокпит на Херкулес и така нататък, излиза 84-та година. Нюи реално започва да прави своите най-добри автомобили през 90-те години. Е много трудно да направим сравнение между това кой е дал повече за развитието на формулата. Иначе Нюи по-скоро можем да сравняваме с Рос Браун, тъй като даже на времето с писанието имахме един такъв много интересен двубой, защото едно цяло десетилетие, дори почти две десетилетия, имаше двубой между автомобили, които е участвал в най-малка степен Рос Браун, също автомобили на Едриан Юи, организацията на Рос Браун, също организацията на Юи. Там имаше по-скоро някакъв много интересен спор, защото Юи работеше в Макларен, ако помните, в онази много интересна епоха, в началото на новото хилядолетие, също ръководителя на Ферари в технически план Рос Браун. Така че трудно е да се сравнява тези хора. Всеки има своя принос. Патрик Хет е изключителен организатор, също много талантлив инженер. При него може би няма такива революционни решения, на каквито са били способни Колин Чапман или Нюи, но пък Патрик Хет направи Уилямс това, което беше Уилямс преди 30 на години и така нататък. Така че всеки един от тези хора има един много особен принос. Харви Послтрейд трябва да отбележим също. Просто страшно много изключителни инженери, които са допринесли за Формула 1, да виждаме така каквато е днес. И честно казано не мисля, че може да има някакво състезание между тях. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.